Много ми е приятно, много се вълнувам този ден. 20 години откакто бях тук, сега се завръщам в къщи, мога да ви кажа. Чувствам го като нещо много силно и много свое. Положихме усилия да възстановим басейна заедно с общината, с господин кмета на район Тракия и всички, които участваха в цялото това възстановяване за много кратък период от време, но работата беше много компактна, много добра. Много се радвам на това, което постигнахме. Ние специално, може би, се интересувате какво свършихме. Съблекалните във вида, в който ги виждате, са обновени, боядисани, всичко вътре е подновено. Баните са малко по-различни. Сложихме бани, по-съвремени, с пуш-бутони, което го няма на много басейни, трябва да ви кажа. Ние сме един от иноваторите. Осветлението, което е вътре, е съвременното LED осветление, долу с съдействието на фирмата, която поддържа в подземието басейна, в долната му част Акватек. Също се подновиха много неща, които бяха така вече от тази година, който не е работил въобще. Аз мисля, че вие всички видяхте, работата е много свършена и радвам се, че децата ще имат да плуват, а ще има деца, които да плуват. Този басейн ще бъде основно за обучение. Значи деца, които появят някакви способности, те ще бъдат изпращани на малко по-дълъг басейн, където подготовката е малко по-различна. Но тук се очакват, дай Боже, да минават 50-60 деца на ден и повече даже. Лятото ще работим с пълен работен ден от сутринта. Вече през учебната година ще се сформират малко графиците, но за сега ще отворим целодневно. В събота и в неделя. Условието е децата от първи клас на Матевски влизат безплатно. От 2 до 12 са на вход 3 лева, останалите деца са с заплащане на месечна карта, на еднократно занимание. И така, цените ли трябва да ви кажа, искате? Добре, 80 лева е картата за 8 занимания в рамките на месец, от дата до дата. Ако не се ангажират с тази месец и искат да идват когато от тях им е удобно, 12 лева е вход. Аз много се радвам, че именно спортен клуб с традиция спечелиха конкурса, който направихме и много се радвам, че тази сага, басейнът на Димитър Матевски, приключва. Единственият басейн в град Пловдив, в училище. Положиха много усилия. Знаете колко негативи търпяхме през годините. Когато още в началото на нашия първи мандат аз помолих кмета и той се съгласи с мен да дофинансираме дейността, която се упражняваше именно тук, и мога да твърда с чисто сърце, че благодарение на кмета няколко години подред басейна в Тракия, в Димитър Матевски съществуваше. И в един момент, когато спряхме финансирането, се получиха тези огромни негативи. Разбирате ли се, че ние сме виновни за това, че няма басейн. Сега басейна е основно обследван, ремонтиран. Погледнали сме всички инсталации, погледнали сме всички детайли около басейна, за да може наистина тук да се раждат шампиони. И аз пожелавам на клуба наистина след време, както и сега гледаме по стените в кабинетите шампиони в Америка и спортисти вече изградени, наистина да се създават тук бъдещи таланти. Много благодаря на всички, които се включиха в... Аз може ли само да допълня във връзка с шампионите, че Нина Рангелова, която вътре е на снимката, тя започва първи стъпки именно в този басейн. Държейки я за ръка, беше в басейна, след което, знаете, Нина Рангелова повечето, 3 пъти участничка в Олимпиада. С нейната последователка пак е към плувен клуб Спринт Диана Петкова, 6-то място на младежки олимпийски игри с треньор Ботко Трендафилов, който е треньор също в нашия клуб. Светлозар Николов, балкански шампиони, участници в европейски и световни. Надявам се, че отново от тук ще излезат следващите последователи на тези момичета и момчета. Няма начин да не излезат, когато всички сме свършили работата. Знаете, и аз отделно от дейността ми като кмет се занимавам и с спорт и знам колко е добре, когато общината се е погрижила за това да имаме добри спортни бази. Именно това са началните условия, в които създаваме бъдещи гордости на нашия град и на България. Много благодаря на всички, които се включиха. Тук има много фирми, юристи, администрацията. Много ви благодаря за това, че удържахме на думата си. Края на май пускаме басейна.